не всеки му е дадено и не всеки му е писано да проникне в тия дебри. Аз се радвам, че музеят си има своите почитатели и много хора, даже млади хора, там, докато съм работила, с такъв интерес са слушали и гледали, защото за тях е един напълно нов, непознат свят. Вярно, интернет, всичко, ама интернет е едно, предметът е друго, излъчването е друго, а когато ти говори някой, поднесено по съответния начин, вече е трето. Вие ли сте автор на беседата, която текущо се изнася на посетителите в музея? Да, аз съм автор на почти всичко там, но съм го оставила да го ползват колегите, както и когато могат. Защото всеки в някой момент трябва да се оттегли, да си намери своята ниша. С Златко до края. Сега с Златко, ясно, че до края. Аз и сега, нали, хора ме търсят връзка с това дарение, с неговата личност. Обаче искам да кажа, че трябва да има млади хора. Трябва да. Има млади хора. Така че... Но аз пак искам да се вместя да кажа, че всичко е зависело от морала и философията на моите родители. Просто сме дали безмълвно. Това е било като подсъзнателно действие и съм задължен да задам това наяве. Родителите са много важно обстоятелство в израстването и някои други добавки, като военното положение, своето участие на татка в фронта и тази сила, която имаше майка, остава от времето на войните. Първа световна, Втора световна, като деца, като Втората вече като съвсем явен факт, защото бомбите в София идваха. Много интересно. Трябва да го забележа това, че падаха някои къщи, някои точки в София града, но повечето от бомбите се изтърсваха близо до нас, защото беше поле. И хората са били съвестни, че не трябва да се губят такива жертви. В кой квартал на София е родният ви дом? Геомилев. Къщата му беше точно зад Плиска. Зад хотел Плиска. Там е бил общо взето очертанието на града по време на войната. Да. До там е стигал. Приказката за Братлето е направена така, че ако падне хотел Плиска, ще удари нашия покрив. Ние бяхме съвсем близост, а от другата страна бяха дървищите. Градинката е Изгрев. Там, тъй че смесваме и духовния момент, тук е, че все пак вибрира в чувството ми. Да, той е било много страшно. Аз знам за моя свекър, той по-възрастен е бил, вече не е на този свят, но е преживял като дете командировките в София и ни е разказвал, непрекъснато се връщаше към това, колко било страшно. И много интересни спомени на Петко Бочаров в двата тома, които той издаде, полуавтобиографични, в които описва как с пружините от леглата са служили като шейни, на които хората са евакуирали по най-бързият начин основни неща от покъшнината си и са използвали пружините на едновремешните легла, за да могат частично да спасят част от вещите си, когато са били тези драматични моменти в историята на София. Вие казахте, че сте били в Индия, в коя точно част? Значи, моето пътуване беше, освен класиката, нали, Златния триъгълник, ходихме на някои духовни места, в Вриндаван, в Ришикеш, в Харидвар,
тези места. Много от важните духовни точки на индуизма сте посетили. Да. А коя година е било това? Преди 7 години някъде. Преди COVID. Да, преди COVID. Да. Аз само да кажа, тя не се спира и сега. Миналата седмица се върна от Дубай. От Дубай. Тази модерна дестинация сега. Ами не, тя не е че модерна, аз не ме е привличала, но по принцип съм много любопитен човек и била съм вече в 52 държави, някои 10 пъти сигурно и продължавам. А в Индия не сте ходили там в тия мегата на Ами будизма? не съм още. Някои от свещените места на Смятайте, че будизма. Да. Значи и вие като господин Паунов скоро ще направите поне 5-6 обиколки на земното кълбо с тези 52 държави. Жива и здрава, изключителен краевед, изключителен специалист, браво. Моята област е древненските зоографии. Там влагам най-голямата си енергия. И там смятам, че са ми най-сериозните постижения. Обаче, когато човек се занимава с изкуство, то не може да остане в някакъв тесен периметър, просто